И здравейте всички, аз съм Диджевичко и тук с мен е Кулбой. Здравейте. Здрасти. Аз казвах на YouTube и Vbox, как ти да е. Абе, YouTube. И в момента играем в Multicraft. И слизам в голямата дупка. Така. Чек, имам чувството, че Не тук взехме храна. някой моб ще има. Ако се чудите защо имам такъв голям левел, защото съм пич. Моя път е 22, моя е по 22. Човек, Моя- нямаме торчове. Мен странно ми е светло. Все нещо ми се е багнало. Плашата. О, айрон! Къде е? Тук що събирам айрон. 8-9 айрон, браво! Това е хубаво. Чай сега тук да направя някакви торчове. Хвърлям ти. И не си мислете, че има толкова неща от креатив. Не. Ако искате да играете с нас, шапито ще го има в описанието. Така. Това ли беше дупката, баси? Дай копаем напред. Аз ще копая надолу. Ами то и така трябва да е. Че... Да нямаш их среди мозъка, човек. Виж какво намерих, бе. Не мога. Ла, скачай долу. Намерих някаква изоставена мина. Така... Не изоставена, ми мина. Чай се телепортна. Това, ако... Готово. Добре, ще че пак сгреших. Това. Странно, никой не пише в сървъра. Емералди! Давай, приеми. Емералди! Един емералд. Оха, тук емералди са мега рядки. Чакай, тъпа акция. Аз вече дойдох. Виж емералд. Чай, Не, чакай, дъма кирка трябва, нали? не може и айрон всъщност. Оле, 3 емералда, бате! сигурно имаш енчант на такова дава двойно, тройно. Да, късмет, чай. Ко беше късмет, бе, къса? Аз ще Форчън копая беше тук. късмет. О, ма гож ви смарагд! Села бързо. Къде си? Падна ли? Долу Ето правена? го копаих. Ето се копаих. Почвах да копая го намерих. Ела бързо. Готово, племе. Бързо. Чакай. Готово. Чакай. Виж го, ей там, ей тук, ей тук. Свършихме торчовете. И нямаме какво. Ела. Ето го, ето го. Виж, виж. Ето го. Пак 3... не, този път са 2. Но пак ли е? Човек, имаш ли кол? Към много айрон. Чакай, Не, ето тук има, ето тук има. Коле. Тук за мен е левела и нищо. Не ми трябва само. Тук лева лесна работа. Са надолу. Така. О, още един емералд. Съм копал. Ние може да сме в Extreme Hills. Не? Ти ли го взе? Не. Аз. Един. Да. Тук е лава. Лава. Аз май имам Fire Protect, ама едва ли ще. Баси. Ги намерих. Злато! Yes! Года да чекай, не ни трябва, защото имаме ларпи доли. Какво? Чекай, ела тука. Какво имаме? Ларпи доли. Тъпа. Дима, да той с глава. Тъпаце. Здрасти. Драма, XP. Тук няма ли някъде още така... О, още един емералд сме. Как ги намираме, бе? Баси милионерите сме, човек. Аз пак копая надолу вече. 8. Май да не ми паднем главата. Че ще загазим. И баси тия тъпи торчове.
Оле, бързо идвай тук, бързо скачай вътре. Пак ли? О, фак, чакай, махни се. Махни се. Fucking gentleman. Оле, още има тук, виж. Фак. Оф. Дай, копай напред, наляво, надясно, навсякъде. Защото тук има диаманти, значи... Аз слизам надолу. Леле, ако намеря сега още един змарак направо, ще поудея! Чай, махни се. За какво ме удари, бе? Не съм те ударил. Аз паднах. Чакай. Редстон, бахово, бе. Чакай, като има редстон, няма ли лава до него? Май не. Не знам, тук толкова ще сме надълбоко, едва ли ще има лава. Чакай. Чакай, почнах внимай. да копая. Емералд. Ау! Имаме 12 емералда. Човек мисля сега да се прибираме след малко, че. Какво? 4 долара. Лава! Къде бе? Сменяме посоката на там. Така е много магическо това бедрок. И е тъмно в мината, много макефи това. Да, готино. Чек мисля сега, като се приберем, да разпределим емералдите и да спираме епизода. Че може да стане отдолу. Колко епизоди ще има? Бре, докато няма да мързи. Аре, ходим в Хоме. Намерих малко ред. Тази къща се нуждае от осветление. Къде си? Идваш? Изкопавам малко редстон и идвам. Така, идвам. Хубаво. Готово, ето ти да ги разпределяш. Така. Чек, ти знаеш къде си за мене? Някъде горе, небето си. Аз ти телепортни, че не те виждам. Като ударя веднъж ще стане. Ето видяхте. Значи, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тъй като имаме един емералд, аз имам, те са 7 емералда се. Единия ще го оставим, пък другия ще го хвърлим. Не, ще го оставим. Горят се те, ей. Ой, да. Ела до мене Нямам сега. стрелила е бързикам. Както винаги ела до мене. Аз бях DJ Вичко и... Довиждане.